Здравейте хората, аз съм Даню. В момента съм сотка Хаско. О да, добре ще мой YouTube канал. Познаем, че коя съм Даню, Данюсев. И в момента аз съм тук сотка Хаско. Бях в училище, в мое училище. След това отива в Тилк Хаско. Тогава малко се сходя Хаско и тогава пътувам. Не би това с рейсър. След това кача рейсър, тогава бивираме това. Но ако искаш да видим повече видео до Big Band, моят канал тук е. Ако искаш. Това на живо ли се поставя? Не, това е YouTube видео. Не знам, моя майка пита, не е това живо. Не, това не е живо, това е YouTube видео. Ето тук вижте мене зада къщата, къщите. Да. И така е хората. Ето тук е. Тук минаме тука. Пита бабата къде се до Тилк. И те казват, ти отдам и дясно. И аз казвам, благодаря, дясно. И аз казвам, добре, благодаря ти много. И сега мира тук ме. Ами покерите. Купчета идва. Мой портрет е напад в момента. До благодарите всички, да живи здрави. Ай, чао.